Здравейте! Искам да ви покажа моя готов хлорен диоксид CDS 3000 ppm наситеност, което тази сутрин след 48 часа е готов за пресипване в бутилки. Какво използвам за приготвянето му? Сега ще ви кажа. Трябва да имате такъв буркан, който е с метална скоба. Ето. И с уплътнение, което е силиконово, не гумено. Такива бурканчета има по разни магазини. Само трябва да проверите дали този уплътнител тук е силиконов или гумен. Трябва да е силиконов. Скоро намерих такива бурканчета в Kaufland. Две на брой се продават в пакет. 500 мл използвам. Тук са комплект, 2 броя. Или може да използвате само един или двата едновременно, двата да се приготвяте по-голямо количество. Още не съм ги пробвал. Имам един, който използвам за сега. Тези съм ги взел резервни, евентуално ако приготвям по-голямо количество, да ги включа в употреба. Значи използваме бурканчета 500 мл, в които сипваме ето първоначално 250 мл вода, чиста вода, дестилирана или изворна вода. Използваме също така една чашка шотова. Аз съм намерил една такава, в която да може да побира 10 малка чашка до може би до 50 мл е тази. В нея активираме, слагаме ММС-а. Ето това използвам. ММС. Бутилката. Използвам една мерителна чашчица, в която сипвам 5 мл от ММС-а. Тук в малката шотова чашка, плюс 5 мл от този разтвор на солната киселина. Те се активират, течността тук и се изчаква да се активира около 30 секунди до 1 минутка и тя е готова. Тази чашка след това активирано я добавяме в ето, добавяме в бурканчето, което имаме 250 мл 250 мл чиста вода. Така, я да провериме. Да, тук чашката малката трябва да влиза. И трябва да има пространство тук, да може хлорният диоксид, който след активацията излиза газ, и той е газ. Тук трябва да е добре оплътнено, затворено. Това е газ, която след това влиза в водата, насища водата. Така, след като поставиме малката чашка в буркана,
поставяме буркана в хладилник да престои 24 часа. Това е един цикъл, активирани, нали, 5 мл ММС плюс разтворна солна киселина. 24 часа един цикъл, след това приготвяме си още една чашка, такава, в която активираме нов разтвор и когато е готов, изваждаме тая чашка и веднага я заменяме с новия разтвор. Това трябва да стане относително бързо, да се отвори капака на буркана, изважда се бързо, слага се новата и се затваря отново. Прави се това, за да не загубваме хлорния диоксид, който е газ, който излиза от активирания разтвор, и когато отвориме капака, една част от него също излиза и излита в въздуха. Затова е хубаво бързо да се върши това нещо, за да може да не губиме от този газ и да го използваме за течността, която е в буркана. Така правят се два цикъла. 24 часа активирана в едната чашка, разтвора се поставя, след като мине 24 часа се поставя втората чашка с новия разтвор и след 48 часа имаме резултат. Ето това нещо. Тук сега трябва да имаме къде да го сипеме този готов хлорен диоксид. За предпочитане е или една бутилка 250 мл, или по 100 мл, ако имате, но нека да са тъмни бутилките. Тъмни бутилки с добре затваряне да имат. В момента нямам такива бутилки, но ще поръчам. Ще използвам такива, които имам от изразходване от хлорен диоксид и от ММС и солна киселина. Имам от ДМСО тъмни бутилки, които също след използване измиват се и могат да се използват повторно за тази цел. Това не е нещо трудно и сложно. Веднъж усвоили се приготвянето на CDS, ще имате един прясно приготвен, добре наситен разтвор. Това, което имаме като съставки са, използвам тези 100 мл, които всъщност за приготвяне на 250 мл се използват 10 мл, т.е. ако имате такива бутилки, 100 мл съставките за приготвяне, можете да приготвите 10 пъти хлорен диоксид по 250 мл, т.е. 2 литра и половина с тези съставки от 100 мл може да се приготвите, което е напълно достатъчно да изкарате около месец и повече, зависи какъв протокол следвате. Приготвен сега така трябва да се сипе в бутилки и да се затвори добре. Съхранението е в хладилник и на тъмно. Това е, което мога да ви покажа и да ви дам като най-общо като
начин за приготвяне и какво да използвате. Моята препоръка е тази. Благодаря ви.